Го убили един войвода во една битка и то отишъл на небето. Го посрещнал там свети Петър, го погледнал и му кажал: абе, аз мога да те върна още да живееш, още да водиш дружина, ама сакам да ми кажеш на един въпрос отговора. Айде, кажи ми, ти знаеш ли какво най-много искат жените? Ей сега, ке те върна на земята и след една година ке дойдам да ми го кажеш. Ако не си разбрал какво искат жените, ке те взема наобратно. Умрем пак да бъдеш. И се върнал войводата на грешната земя и питал, дещо е видел некоя жена. Кажи ми, що искат на този свет най-много жените. Ама не имало коя некоя жена да му даде отговор. Най-накрая, кога веки минала годината, го срещнал войводата един стар дедо и му кажел така: ке идеш навръх планината, ке намериш къде живее там една стара вещица и нея ке я питаш. Та всичко знае и това ке ти го каже, само дето ке иска да й платиш и много ще иска, да знаеш. Та отишъл войводата я найдел тая вещица и та що му кажела. Знам аз, кажела, знам, що искат най-много жените. Ама ако сакаш да ти го кажем, айде вземи ожени се за мене. Я погледнал войводата и тая гърбава, мръсна, неумита, дърта, без зъбе и кажел: не, аз ако ке се женам за тебе, айде по-арно да умрам. Ама викнале тогава неговите юнаци от дружината му: айде, войводо, согласи се со нея, айде инак ке те вземе свети Петър, ке умреш и ние що ке правиме? Кой ке ни води, со кого ще одиме? Послушал ги войводата, пък кандисал. И я взел тая грозна вещица за жена. А тога тая му кажала тъй: това, що го искат най-много жените, то е сами да си редят живота и никой да им не пречи на свободата. И тръгнале да се женат тогава. Ама кога си отишъл на сватбата, войводата що да види? Я нема тая вещица, а на место нея седи там една девойчица, тенка, убава. Що стана тука, бе, кажел войводата? А тая му кажела: задето се съгласи да ме вземеш, ако и да бех грозна и стара, аз ке ти направим подарък. Половината време от деня ке бидем девойчица, а другата половина вещица ке бидем. Айде сега ти да ми кажеш, кога сакаш да съм вещица? Деня или нощя? Се замисли войводата. Що ке биде по-арно? Да го виждат с убава жена деня или да спи с дърта вещица нощя? Па накрая кажел: айде ти сама ке си решиш кога каква ке бидеш. Се усмихнала тая, тога е кажела: щото зачиташ моята воля, затова все девойка за тебе ке бидем. Та, каква е пулката от тая работа? Няма значение каква е жената, умна или глупава, стара или млада, грозна или красива. Вътре в душата си, тая винаги е вещица.